Studio Valley TV.
Tudo da tut mangela Te oves mange sasti inşallah Rumi rumi rum yana Oba bisto yani tu ke samo kai piela Tut manga tut miri çay Tu si al miri princesa Samo tu tamen te basera Benim gibi olamazsın Güzel
Готовлив? Да. Благословено да бъде името Господне. Днес нашата внучка навършва 12 години и празнуваме нейния рожден ден. И ние вярваме, че ще я предадем в ръцете на Господ Бог. И Господ Бог ще избере за нея живота, какъвто принадлежи. Ние знаем, че Господ Бог се грижи за малките дечица. И още от днес нататък ние я предаваме в ръцете на Господ и Той да се грижи за нейния живот, за нейното училище и за нейното бъдеще. И ние вярваме, че Господ, както обича всички, така ще обикне и ние, защото Той каза: оставете децата да дойдат при мен, защото царството е тяхно. И днес ние предаваме Румяна в ръцете на нашия Господ, тъй като знаем, че Той ще се грижи за нея. И сега ние ще се молим за благословение на нашата внучка. Отче свят и праведен, благодатни Господи Божие, издигаме глас към Твоето свято небе и те молиме в името на Исус. Ти да имаш необходимата грижа, Господи Божи, за нея. Ти, Татко Святи, да се грижи за нейният живот, защото знаем, Татко Святи, че Ти обичаш малките дечица и ние, о Боже Святи, я предаваме в Твоите ръце, като знаем, че Ти ще я благославаш, така както Ти знаеш, Господи Боже. Нека Твоите благословения, които си обещал в Твоята свята книга Библия, да дойдат върху нея и всякога, Господи Боже, да я опазиш, да я закриляш, да й дадеш, Боже Святи, необходимото. Боже Святи, благослови я, Татко Святи. Ти подреди живота Ти, Господи Боже. Ти откривай за нея, Господи Боже, бъдеще, в което тя да се радва. Тя се радва като дете, Боже Святи. Предизвиквай нещата, Боже, да се радва и за бъдеще. Господи, определи добър, успешен живот, добро училище. Нека да завърши добре, за да бъде, Господи Боже, учена и грамотна. Боже, искаме, Татко Святи, да подредиш живота Ти и за бъдеще, да намери добър свой приятел, спътник, с който да проделя живота Си. Ние вярваме, че Ти всичко това ще определиш. Нека бъде волята Ти, Боже. Благодарим и Татко Святи, Христе на силите. Амин и амин. Кале дела лалако папус, кале дела лалаки мами, е каквото иска вече тя да се вземе. Altyazı M.K.
Sweet.
sürekli yatıyorsun. Otomatik kapı gibi herkese açıyorsun. Çok can artık kızım, herkese veriyorsun. Benden arkadanım, bayılıyorsun. İtaat motoru. İtaat motoru. Motorun bile bozuk. Böyle patlıyor. Yeah.
Ey güzel, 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 ey güzel
baktım.
maturaccio, non è solo ostica maturaccio. Ci vediamo. Ci vediamo. Ci vediamo.
после долгих лет.